Здравейте! Решихме да направим отделно видео, за да ви обясним повече за градския транспорт накратко. В Малта. В Малта, точно така. Цял градския транспорт е доста добре организиран, всичко идва точно на време и може да достигнете до всяка точка на Малта с него. Така че всичко е добре, доволни сме и го препоръчваме. Автобуси са доста начесто и ако дори да изтървете един, много скоро ще дойде и следващия. Качването в автобуса става от предната врата, като шофьорът валидира вашия билет, вашата карта или продава билет, ако се наложи. Също така слизането е през задната врата. Ако чакате на някоя спирка, ще трябва да махнете на шофьора, за да ви спре, иначе автобуса просто ще ви подмине. Ако сега пристигате в Малта, може да си закупите карта за градския транспорт, която се намира на летището от автомат или от по-централните гари, които се намират из цяла Малта. Като имате три варианта за закупуване на карта. Значи, първият вариант е да си закупите просто билет, който е валиден 2 часа и може да го използвате на различни линии. Освен това струва 2 евро през деня, 3 евро през нощта. Закупува се от шофьора на автобуса, може и от автомат. Другия вариант е да си закупите предплатена карта, която струва 15 евро и важи за 12 пътувания през острова, като това включва и остров Гоза, да не пропуснем да кажем, или 6 пътувания през нощта. Третия вариант, който ние препоръчваме, да си закупите неограничена карта, която е валидна 7 дни и важи за всички линии на острова, също така включва и остров Гозо. Тази карта струва 21 евро, може да я закупите от автоматите, както казахме, на летището или от по-големите спирки. За да стигнете от една дестинация на друга, спокойно може да се доверите на Google карти. Те ще ви направят маршрути, ще ви зададат на точното място. Също така ще видите кога точно ще ви дойде автобуса и от коя спирка. Много често ще ви се налага да правите смени, защото дестинациите са доста отдалечени една от друга. Но няма проблем, ако имате неограничена карта, може спокойно да си сменете автобуса колкото си искате. И като цяло, ако пътувате по-бюджетно, ви препоръчваме и градския транспорт, но той има своите недостатъци. Можете да посетите евентуално 2 или максимум 3 дестинации, в зависимост от това колко обикаляте и колко време ще ви отнеме тази дестинация. Ще има доста време чакане по спирките, смяна на автобуси, пътуване в автобуса понякога. А той доста пъти се отклонява и от маршрута, след това се връща, което също удължава самото пътуване. Понякога 10 км могат да ви отнемат, може и час да пътувате, може и повече, зависимост. Също така имам прекалено много завои в автобусите, катушат много през градските райони, много тесни улички. Карат много бързо, има супер много кръгови завои, защото следва невероятно крайбрежието и заради това пътят е доста с завои. Но се заредете с търпение и достигнете до дестинацията, която искате и разгледайте Малта. Като цяло по-добре е да използвате кола под наем, но това естествено ще ви струва повече пари. Има отново недостатъци. Колата под наем е добър вариант, когато сте за много кратко време тук, за да може да посетите повече места за един ден. Да. И така, това беше от нас. Надяваме се да сме ви били полезни. Ако се сетим за още нещо, пак ще се включваме. Така че следете за нас. И до нови срещи. Чао! Какво друго след? Какво беше последните забавя? Друго? Беше, не го забравихме ли?